अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिना सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। असल और हकीकी दुआ के वास्ते भी दुआ ही की ज़रूरत Hazrat Masih Maud al-Islam jedno mjesto je pisale है। फिर आप че истинска молитва एक मरतबा मैंने ख्याल и здрава молитва, когато е нуждаете, пак трябва нужда имаме да молиме. जो हदीस में आया है И още едно място е писали, че истинска молитва, когато трябва да праваме, тогава трябва да молиме пак от Аллах Таала. कि याद रखो И в хадис има, че салат означава дуа, значи молитва, и мозък на ибадат има салат. И после е писали, че помнете, че намаз е कि इंसान чрез намаз също може да оправате и своя светския живот и също религиозен живот също. И намаз е чрез намаз इस तरह की नमाज всекакъв начин, който грехове има или слабости има, Аллах спасява от чрез намаз от тези неща. И Хазрат Масih Мауд алейхиссалам е казали, че това такъв намаз човек не от себе си може да прави. Няма сила, че който спасява от безпокойствие и от безсрамни неща, от греховете. И това не е възможно човек сам да прави такъв силен намаз. И Хазрат Масih Мауд алейхиссалам е писали, че това без милост на Аллах и без молитва да търсиме помощ от Аллах Таала, без молитва това не може да никой не може да прави такъв начин молитва. Това молитва, който ви води на правия път и който да ви спасява от грехове, това без помощта на Аллах Таала не може да стане. И тези всички неща на нас ни обръщат внимание и ни водят към този резултат, че нашите молитви, нашите ибадети, इबादतों और दुआओं че ние какъв начин трябва да молиме क्या नताइज मुतरत्तब और ज़ाहिर होने चाहिए। и на тези молитви нашите състояния, और दुआएं какви резултати ще бъдат върху нашите състояния чрез тези молитви. कबूलियत का Тези молитви, тези ибадати, тези дуи, тези намаз, как може да бъдат приети при Аллах Таала, इदराक हासिल करना ако тези неща да разберете и पैदाइश का मकसद и човек може да има да разбере това истина, че ибадат е само Аллах Таала е създал човек само заради ибадат, заради молитва, и чрез тази ибадат, чрез тази молитва може да бъде в този живот също добър и отвъдния живот добър.
и той е цел живот, чрез всичките сили може да опитва, че да прави такъв молитва. Затова Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, е казали, заради това също имаме нужда от дуа. И целта на създаването на човек, това, който е свързана с молитва, това без помощта на Аллах, без милост на Аллах не може да получи човек. Ние само може да опитваме, може да трудиме и ние не може да постигнем на целта на нашето създаване. В Коране Карим, първия стих Аллах Таала ни е училе и 5 задължителни молитви, които има. И на всеки един ракът Аллах Таала е задължилен за нас, че Ияка набуду ва Ияка настаин. Сурат Фатиха, ние всеки ракът и всеки ден на 5 намаз ние праваме, че Аллах ние само и само молиме на теб, но ние не може да имаме тази сила, докато ти няма да ни помогнеш. Ихдина сирата Ияка набуду ва Ияка настаин означава, че Аллах само и само на теб покланяме и от теб само търсиме помощ. И когато един вярващ човек, един момин, пред Аллах Таала плаче и показва своите нужди пред Аллах Таала, тогава Аллах Таала наистина дава на него сила и възможност. И това също е милост на Аллах Таала върху своето създание, хора, че всяка година ние срещаме Рамазан месец и Аллах Таала ни дава възможност, че ние още по-близо ставаме на Аллах Таала и Аллах Таала смущава на нас, че аз съм затворил дявол. И също Аллах Таала ни казва, че на всеки един този човек съм готов да помагам и ще помогна на този човек, който с чисто сърце, с чисто намерение ще обръща към мен и да вярва, силна вяра има към мен и да изпълнява моите заповеди. И от днес нататък само и само той ще поклани на мен и само ще бъде моя човек. И обещава, когато човек така, тогава Аллах Таала е казал, че аз задължително на такива хора слушам молитвите и изпълнявам техните нужди. Ако някой слабост има, тогава е слабост в нас, че наши молитви да не бъдат приети. Милостта на Аллах Таала и щедростта на Аллах Таала няма никаква вина. И в нашия време Аллах Таала е изпратил на своя избран човек, обещания Месия, за да ни посочи към да ни води по правия път, който е дошъл като слуга на Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям, и за да ние да имаме силна връзка с Аллах Таала и да бъдем негови скромни хора и да праваме ибадат, истински молитви, и за да ни учи, че как трябва да молиме и какъв начин ибадат да праваме. Затова сега аз искам да ви представям Ияка набуду ва Ияка настаин, как е Хазрат Масия Мауд алейхиссалам тънкости е обяснил. И дълбочина на този стих Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ни е училе и ни е обясниле, че какво означава Ияка набуду ва Ияка настаин, че ако ние ще праваме така, че тези две думи да бъдат част от нашия живот и да Аллах Таала да ни дава възможност, амин, че ние да разбереме и ние да приемеме тази стих, тогава ние наистина ще бъдем от хора на Аллах Таала, които наистина са скромни хора на Аллах Таала. И така също може да е, че ние, когато нашия ибадат, нашия молитва ще стигнем на високите нива на молитва, тогава ние ще постигнем на скромността също, нива на скромността, и също ние ще търсиме помощ от Аллах Таала. Тогава ние може да бъдем от тези хора, които Аллах Таала е казали Абдуррахман, значи хора на Създателя. Тогава ние може да праваме нашия живот прекрасен, който Аллах Таала ни е дали заповед, че такъв начин ние трябва да живееме,
който, или така може да казваме, че който може да очакваме от един момин, от един вярващ човек, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещание Месия, неговото учение, неговото знание, който Аллах Таала му е дал. В това скровище, който Аллах Таала му е дал, няколко неща аз ще представям на вас, пред вас, че който той е писале на своя литература и до нас е стигнало. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещание Месия е писале, че Аллах Таала на това изречение, този стих Ияка на'буду ва ияка настаин е слагале преди ва ияка настаин, че защото в този това изречение ни посочи към милостта на Аллах Таала. Един вид такъв начин, че човек е благодарен на Аллах Таала и казва: о повелителю, аз съм благодарен на тези щедрости, тези молитви и тези моби, които ти си слушал от моето, чрез моето дела, чрез моя труд. И когато хора дават въпроса, това е над всички въпроси. Значи, първият въпрос това е, че без аз да търсам нещо, ти си ми дал, и тогава аз търся от всекаква сила и всекакво решение и помощ търся от теб и моля на теб на всички тези трудности, които чрез молитва само може да, чрез молене само може да получи, и ти си все даряващ. И когато Аллах Таала споменава щедростите на Аллах Таала, милостите на Аллах Таала, който чрез милост Аллах Таала е дале на човек, който той не е търсиле и е благодарен на Аллах Таала такъв начин, тогава тези молитви, тези ибадати наистина водят към водят, че човек да бъде истинския скромен човек на Аллах Таала, истинския вярващ човек на Аллах Таала. И когато човек разбира тези тънкости, тези важности, тогава той напредва в своите молитви. И тогава човек така казва на своя повелител, че това, което ти си дал възможност, че аз да постигна на тези високи нива и тези нива, които има, аз искам да постигам на всичките тези нива, на всичките тези блага, които ти си подготвил си за своето човек. Аз търся от тях и всичките тези, които духовни нива има, напредък има, аз търся от теб. Това без твоя помощ и подкрепа не може да бъде. Значи, о моя повелител, помогни ми. И след това Аллах Таала изпълнява своето обещание и наистина човек върви напред и има успехи, има подкрепа и помощ от Аллах Таала. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е писале, че когато Аллах Таала ни е дал тези неща, които ние не сме търсили, когато ще бъдем благодарни на тези щедрости, тогава наистина вие ще обръщате внимание към молитвата, че вие да бъдете благодарни на Аллах Таала. И този дух, който има, това тогава ние ще разбереме и ще молиме: Ияка на'буду ва ияка настаин. О Аллах, само на теб покланяме ние и от теб само търсиме помощ. И тази молитва, защо Аллах Таала ни е обърнале внимание към тази молитва? И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е писале, че това молитви, защото тогава човек може да, който мечтае, той да моли и с търпение трябва да молитва да прави и да желае още по-хубави неща, за да участваме от тези хора, които винаги са били търпеливи и винаги са били благодарни на Аллах Таала. И след това и след това да уповаваме и да имаме надежда от Аллах Таала, винаги да даваме, винаги да търсаме от Аллах Таала и винаги на великия Аллах ние да представяме на себе си пред Него като един просък или като едно дете, който да бъде в скута на дойка, и той
той не разбира нищо, че той ще получи смърт или въобще не интересува този бебе, не разбира такива неща. Така да бъдем пред Аллах Таала, че такъв начин да споменаваме пред Аллах Таала неговото величие и благодарност и човек да бъде търпелив и такъв начин чрез молитва ताकि तुम फिर Аллах Таала ни е учил, че такъв начин молитва да праваме, за да чрез този търпение постоянно и постоянността да имаме в молитвата, че जिनको फिर अल्लाह ताला и тогава ние ще бъдем от тези хора, които са търпеливи и благодарни. है बंदे की अपनी Тогава Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писале, че Аллах Таала ни е посочил за това, че човек да възпитава на себе си такъв начин, че винаги той да уповава на Аллах Таала, винаги търси от Аллах Таала, винаги моли на Аллах Таала и на себе си да не мисли нищо. Все едно той не е пред Аллах Таала нищо, като едно бебе, когато стои на скута на майка си, той не разбира, че той какъв е или какъв велик ще стане или какво ще случи с него. Такъв начин да представяме пред Аллах Таала на себе си и такъв начин всичките средства, светските средства и всичките връзки религиозни ये हालत होगी близките, които връзки има, ние трябва да праваме така, че на Аллах да бъде над тези всички връзки и роднини и близки. И тогава не да уповаваме на своя сила, нето своето знание, нето на силите на света или на близките, тогава може яка набуду ва яка настаин, истинска молитва може да излиза от вашия сърце. इस तरफ तवज्जो दिलाते हुए И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, още ни е обърнали внимание и е писале, че един човек, който моли, той трябва да разбере, че той колко е слаб и без сила. Тогава може и яка набуду ва яка настаин, може да разбере, той е дълбочина или тънкостите на тази стих и тогава той може да разбере, че Аллах Таала ни е казал, че ние да казваме, че ние сме много слаби, без помощта на Аллах Таала ние не може да праваме молитва на Аллах Таала. И без помощта на Аллах Таала ние не може да праваме тези дела, че които Аллах да бъде доволен от нас. И ние само уповаваме на Теб. Ние само и на Теб молиме. И ние с цялата сила, както тези майки, които обичат силен начин на своето деца, или такива хора, които на своя любим такъв силен обич има, че те един вид заради обичта, като са обичта е толкова силна, че това е над всичките чувства. Значи това трябва да имате една тръпка в сърцата. И Аллах Таала е дале, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам дале пример, че все едно една майка, когато мисли за своето дете смъртта, как чувства има на една майка или един човек, който има силен обич към своя любим, такива чувства трябва да има. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че трябва да отказвате от надменността и от гордостта и само да уповавате това, който сте получили сила от Аллах Таала, помощта от Аллах Таала. И както Аллах Таала е казал, о моите хора, на себе си да мислете като мъртви хора и винаги да търсите сила от Аллах Таала. И не да горде някой млад човек на своя сила и не някой стар да уповава на своя бастун или някой да не горде за своя разум или някой да не горде за своя красота или някой набожен човек да не горде за своето истински сънища или своето видение, защото Аллах Таала каквото иска, това прави. На когото Аллах Таала иска дарява и на когото Аллах иска избира, че той да бъде на неговия човек. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писале, че ияка набуду ва ияка настаин, такъв начин човек напредва в своето добрини, че който лошите дела избягат чрез тази молитва и всеко едно
всеко едно е станало пред това, като едно кокъл, който е без сила и без месо. И когато един лъв, когато напада върху някой, тогава той въобще не е назад върви, напред върви. И такъв начин силата на Аллах Таала и подкрепа на Аллах Таала така убива дяволите чрез тази молитва. Това е от книга на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам. Когато тази молитва ще молиме и човек така мисли, че той е от той чувства, че някой слабост на него показва, че води към лошите дела или към слабости, тогава своя сила въобще не помага там. Своите добрини или своите сили не помагат там. Тогава само и само трябва да молиме на Аллах Таала, че само Аллах Таала ни да спаси от дявол и Аллах Таала да ни дава възможност, че да вършиме добри дела. Човек с искрено сърце трябва да моли пред Аллах Таала, че о, моя повелител, днес само и само ти може да спасяваш от нападението на дявол и когато ние или тези хора, които са любими на Аллах Таала, или ние сме любими на Аллах Таала и такъв начин просят пред Аллах Таала, от Аллах Таала, тогава ако тези хора са молили, които любими се на Аллах Таала, като на Божни хора, ако те такъв начин търсят, тогава представете, че като нас един обикновен човек, как трябва да търси от Аллах Таала. И когато в Коран има една молитва, че аз не казвам на себе си, че аз съм без слабости или грех, освен това, който Аллах Таала да бъде милостив и Аллах Таала е все милостив и все прощаващият. Това е молитва, който е мислене, това, който дава плодове от Ияка набуду ва Ияка настаин. Когато човек мисли, че тези хора, които са любими на Аллах Таала, избрани на Аллах Таала, такъв начин, когато молят пророците, такъв начин молят, тогава ние обикновени грешни хора, какъв начин трябва да молиме? Хазрат Масих Мауд алейхи ислам е писале, че Ияка набуду да е дума от пред от Ияка настаин, че Коран Карим, стиховете на Коран Карим, сура Фатиха, който хора разбират и търсят като все едно да разберат всичките тънкости на тогава Аллах Таала е учил на своите хора една такова велика молитва, че това е добър късмет на тях, че Аллах Таала е казал, че о, моите хора, чрез цялата скромността да търсите от мен, просете от мен и да казвате, о, повелителю наш, ние само и само покланяме пред теб и само търсиме помощта от теб, че защото ние сърмуваме, ние сме грешни, ние сме слабости и дявол е близо до нас. И заради нашите лоши мисли, ние сме като една мръсна вода. Или така сме, който човек е събрал вечерно време дърва и ние само и само подготвяме нещо, но ние нямаме доверие в себе си. И това е Ияка набуду, значи ние покланяме на теб, но нямаме никакво доверие в себе си. Но когато Аллах Таала е гледале, жалиле на нас и е миле към нас, самия Аллах Таала е училе на нас тази молитва. И самия Аллах Таала ни е училе и самия Аллах Таала е обещале, че той ще приеме нашия молитва. Затова има първо Ияка набуду, после Ияка настаин. И един човек, когато първо ще разбере, че Ияка набуду какво означава, тогава той моли Ияка настаин, че Аллах само и само от теб търся помощ. И после Хазрат Масих Мауд алейхи ислам е писале, че Аллах ни е казале,
че вайяка настаин после да казвате, когато имате състояние това, да разберете първо, който съм казал, тогава вие да казвате яка настаин с силна вяра, с чисто сърце, с чисто намерение. Ние сме готови на всека един заповед да изпълняваме и да украсяваме нашия сърце и на нашия живот само и само търсиме от теб помощ. И за да разбереме чрез Твоето блага и ни води по правия път и ние да постигнем нашите всички желания и селта. И това е едно желание, който към молитва, към ибадати, който чисто сърце да молиме на Аллах Таала. Тази молитва ни води, че нашия вяра да напредва и да бъде силна вяра. Още Хазрат Масия Мауд алейхи салам ни е писале, че ияка набуду ва ияка настаин. Какво означава това? Че изисквания от човек какво има? Че ияка набуду още една важна точка има, че Аллах Таала е учил на своите хора, че те да правят свършено изпълнение към заповедите на Аллах Таала, винаги да правят така, винаги да говорят, че о Аллах, ние сме готови, о Аллах, ние сме готови, о Аллах, ние сме готови, о Аллах, ние трудиме, че да изпълняваме Твоите заповеди и не искаме никакъв слабост, но само и само от Теб да търсиме помощ, че ние да изпълняваме всичките помощи и да не бъдем пред хора като лицемери или като покос пред хора да не имаме наши молитви и ние само изпълняваме на Теб и само покланяме пред Теб. Значи Ти да ни прави така, че ние да бъдем скромни, изпълнени хора на Теб. Когато това молитва ще бъде, тогава наистина ще имате постоянността в своите молитви. Тогава вие ще изпълнявате заповедите на Аллах Таала, тогава вие ще постигнете тези нива, които Аллах Таала ни е казале, че така трябва да праваме молитва. И тогава вие ще притеснявате след една молитва на друга молитва. Вие ще чакате, че има време за кога ще идва друга молитва. И тогава ще тъгуваме от една петъчна молитва на друга петъчна молитва. Тогава ще притесняваме от един Рамазан до другия Рамазан, че това период ние как трябва да прекараме и ние ще притесняваме, че какви дела трябва да вършиме и как трябва да вършиме добри дела, че Аллах да бъде доволен от нас. И такъв начин Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казал, че учете на своето поколение, своето семейство и своето джамаат, защото тази молитва учете, за да всички тези хора да бъдат под една ръка или към една посока и само да уповават на Аллах Таала. И един на друг да изпълняват права. И Хазрат Масия Мауд алейхи салам още ни е посочили към една важна точка, че когато човек казва, че о, моя повелител, аз само съм избрал, че ти си моя повелител, ти си моя създател, освен теб каквото има, над ти си на всичките средства и над всичките сили, ние не покланяме към никого освен теб и ние всеки ден покланяме на теб. И това ни посочи, че ние когато ние казваме в молитва ние, не че аз, и когато казваме ние, тогава тази молитва важи на всичките братия, не само за себе си тази молитва. И в това Аллах Таала е писале, че ние търсиме от теб помощ и на теб само покланяме и от теб само търсиме помощ. И това учи ни, че ние да притесняваме за нашия брат и така да тъгуваме за своя брат, както за себе си ние притесняваме или когато човек яка набудува, яка настаин казва, тогава нашия внимание отива към нашите братия, че ако аз искам да бъда любим човек на Аллах Таала, за себе си аз когато правя молитва за своето
успех или напредък в религия, тогава същото трябва да търся за своя брат или за своя братия. Когато имате това желание, тогава ще има прекрасно общество. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е напред писали, че мислете, че за доброто за своя брат, така също да трудите, както за себе си трудите. Тогава не е възможно, че някой да отнеме права от някой човек или от своя брат. И Ияка набуду ва ияка настаин, да грижите нуждите на своя брат така, и така да притеснява, както той за себе си притеснява. И той на себе си и на своя брат да не прави разлика никаква и от цялото сърце трябва да бъде скромен към своя брат чувствата. И Аллах Таала ви дава заповед, че о моите хора, на своите братия и своите любими хора, давате подаръци. И когато раздавате подаръци, същото подарък от молитва трябва да давате. И защото Аллах Таала ни е казали, ние на теб покланяме и ние търсиме помощ само от теб. Това е едно прекрасен подарък за своите братия. И още да бъдат широки вашите обширни молитви, трябва да бъдат, дълги молитви трябва да бъдат и да имате в вашия молитва място за вашия брат също и да бъдете на своите братия така, както един баща или един син грижи за баща или баща грижи за своя син. И тези двете неща Аллах Таала е събрал, когато ни е казали, че ние такъв начин да молиме, че ние. Защото без съдба няма молитва и без молитва съдба няма нищо. Значи тези Аллах Таала двете неща е събрали, съдба и молитва, че това означава ислам. Затова аз съм казал, че да бъдем спасени от грех и от слабост, такъв начин ние трябва да молиме, толкова молитва трябва да правиме молитва. Затова Аллах Таала на първата сура от Коран Карим मद्देनजर रखकर फरमाया है इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन। इय्याका नाबुदु इसी असल तदबीर को बताता है और मुकद्दम इसी को किया है कि पहले इंसान първо човек трябва да използва всичките средства, всичките сили, всичките начини и после да прави дуа. Двете неща заедно трябва да върват, когато човек казва Ияка набуду ва ияка настаин. И тогава той притеснява за себе си, че аз какъв съм, кой съм, че да правам ибадат на Аллах Таала, да моля, че докато Аллах Таала милостта не е с мен. Затова ние казваме Ияка набуду ва ияка настаин, че Аллах само и само от теб търсиме помощ. И това никой религия не е разбрала това важна точка или тези тънкости, че исламска религия първо има средства, силите и всичките сили, тогава молиме и уповаваме на Аллах Таала. Това учение на първа глава от Коран Карим. Аллах Таала ни е учили, че да такъв начин да молиме. Ияка набуду ва ияка настаин, който човек не чувства своите сили или не използва своите сили или своите органи от тяло, ако вие няма да използвате всичките средства и само това да казвате, че само ще моля и чрез молитва всичко ще бъде наред, това е един грех. Да, наистина човек има добрина и заради тези добрини Аллах Таала ни е дали заповед, че 5 молитви ние трябва да казваме, рецитираме сура Фатиха и после Аллах Таала ни е дали в тази сура Ияка набуду ва ияка настаин, че Аллах първо ние покланяме на теб и после търсиме помощ от теб. Значи всеко едно дело ние уповаваме на теб и защото този човек, който само молитва прави и въобще не труди, той никога няма да получи нищо. Като един човек, един земеделец, ако не слага семките в своята земя, тогава как ще получи той плодове? Значи тези хора, които само молят
и не използват своите средства или сили, те въобще не получават нищо. Като един земеделец знае, че трябва да слагаме семките, после трябва да поливаме, после трябва да изваждаме лошите храсти, които вредят на неговите плодове. И така, Хазрат Масих Мауд алейхи салам ни е учил много прекрасен начин, че ислам, както прекрасен начин ни е учил, такъв начин други религии не са обяснили тези тънкости. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че когато човек с постоянно тази молитва ще моли, когато постоянно ще чете, защото човек не знае, че кога е време за приемане на молитва. Кога Аллах може да приеме нашия молитва, може Аллах да ни харесва на нашия това начин, че ние постоянно повторяме Ияка набуду ва ияка настаин, защото Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че набожните хора на Аллах постоянно молят, че не се знае кое дело Аллах да харесва или коя миг Аллах да харесва и да приеме нашия молитва. Затова постоянно да бъдем постоянни в нашия молитва и да търсиме подкрепа и помощ от Аллах Таала. И Хазрат Масих Мауд ни е казали, че трябва да помните, че истинския помощ само и само от Аллах идва. И Коран Карим, Аллах Таала ни е даде заповед чрез Коран Карим, че Ияка набуду ва ияка настаин, че тази точка трябва да разберете. Това е много важно нещо, че да бъдете постоянни в молитвата и тогава да търсите помощ от Аллах Таала и тогава вие ще стигнете на тези нива, които Аллах Таала иска да има в човек. Хазрат Масих Мауд алейхи салам един последовател имаше и аз не помня на негово име. Той на 25-30 минути некъде стои в намаз и прави нафал намаз в Кадиян на Джамия Акса и ръцете на него са вързани. Аз исках да гледам с желание, че да гледам кой моли. И тогава съм седнала до 15 минути некъде с него и съм слушал само 15 минути. Той е повторил Ияка набуду ва ияка настаин, Ияка набуду ва ияка настаин. Тези хора за това са получили възнаграждение или блага от Аллах Таала или са стигнали на тези нива, който Аллах Таала желае от нас, че човек да получи тези нива. Тези неща трябва да разберете. Важността на молитва на всеки един момент трябва да разбере. Тогава може да бъдат вашите молитви приети и вие и Аллах да бъде доволен. Тогава може да е Аллах доволен от вас. Още Хазрат Масих Мауд алейхи салам е писал, че как може да бъдете хора на Аллах, как Аллах да бъде повелител на вас, че Ияка набуду ва ияка настаин също ни доказва, че всичкото изпълнение само и само да следиме на всичките заповеди на Аллах Таала и в това също има Ияка набуду ва ияка настаин или всичките неща да приемаме от Аллах Таала, да не отказваме или да не спориме с различни неща. Когато такъв начин Аллах Таала, човек моли от Аллах Таала и той да разбере величието на Аллах Таала, той тогава трябва да бъде скромен човек. Да не повторете като папагал, като Ияка набуду ва ияка настаин, Ияка набуду, като един папагал говори, но нищо не разбира. Последователите на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam или те, които са били последователи на обещания Месия, които са получили, са били възпитани от Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Хазрат Масих Мауд алейхи салам и Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салам е учили на своите последователи такъв начин. И после Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че някои хора постоянно стават показ пред хора и това е гордостта, надменността и това е много голям грех. И това е един голям грех, който отдалечава от скромен живот. Затова Аллах Таала е казал на своите хора, че тези хора, които може да вършат грех и
И Аллах Тала жали на своите хора и затова Аллах Тала е казале, че ияка набуду ва ияка настаин. Когато казвате, че тогава вие няма да бъдете от тези хора, които показват своите молитви пред хора, че ние сме набожни. Затова след това Аллах Тала ни е казале उसने ये देना कहने का हुक्म दिया че първо ияка набуду, че ние да разбереме обичта към Аллах Тала, че негови думите ияка настаин да бъдат постоянността и здрави стъпки и неговите думи ихдина сиратъл, че Аллах води ни по правия път, че всичките знания и напъствие идва само и само от Аллах Тала. И от Аллах Тала после слизат тези неща и това इकराम इंसान को अता कर тогава може да получите милост от Аллах Тала или спасение от Аллах Тала, докато човек с цялото сърце и цялата трудността няма да прави молитва. И докато един слуга няма тези неща, тогава той не е да бъде слуга на някой или работник на някой, докато той не изпълнява на своя господар или своя началник желанието. Затова Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е обясниле тънкостите за молитвата. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале да разберете, че истинския молитва, който е приета при Аллах Тала, това е истинността на тази молитва, че който Аллах Тала чрез своя милост приема. Това зависи от няколко неща. Първо, величието на Аллах Тала. Човек трябва да да разбере това величие и да бъде много скромен и на всичките негови заповеди или всичките негови щедрости. Постоянно трябва да бъде благодарен и постоянно трябва да повтори, че той чрез своя милост е дале на нас и на всичките светски връзки. Над Аллах да бъде на всичките връзки, близки или приятели или всичките ценни неща, които има. И после ияка набуду ва ияка настаин, тогава той ще разбира истинността на тези две думи и тогава той ще бъде от тези хора, които са истина. Аллах Тала е казали Абдуррахман, че те са хора на милостивия Аллах. И Аллах Тала е в първата глава от Коран Карим и сура Фатиха е казале ияка набуду, значи че ние само на те покланяме. Това означава, че първо да покланяме и да разбираме, че величието на Аллах Тала, че Аллах има какви качества, какви сили. Тогава да казваме ияка настаин. Тогава ще имате скромността и тогава, когато вие споменавате величието на Аллах Тала, когато ние да казваме ияка набуду ва ияка настаин, тогава ние дела също трябва да имаме такива, че ние защо правим тази молитва, защо повтаряме тази молитва. И тогава ще има, тогава ще разбереме силата на тези думи. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писале, че човек претендира, че аз вярвам на Аллах, но дали някой съжде или право стоене или седене може да казваме, че ние само вярваме на Аллах. Само може да има поклание пред Аллах Тала или ибадат пред Аллах Тала, който да обича такъв начин на Аллах Тала, че въобще на себе си да не мисли нищо, че един вид той е мъртъв пред Аллах Тала. И после тези блага, които Аллах Тала ни е дале, тези милости, които има на Аллах Тала, тези щедрости, които Аллах Тала без да търсаме ние сме дали, ние получаваме. И да разбереме само малко, че това от Аллах Тала ние получаваме. Да разбереме тогава да има връзка с Аллах Тала толкова силна, че заради обичта винаги в сърцето да има Аллах над всичките неща, тогава да има величието на Аллах Тала в сърцето на така, че пред Негово величие да няма никой друг велик в сърцето. И само да уповава на Него и цялата болка да чувства за Него. И без Него да не бъде спокойно сърце. Ако това състояние имате, това означава, че ние покланяме само на Теб.
Освен това, как ще имате това състояние? Затова Аллах Таала ни е учил тази молитва. Ияка нa'буду ва ияка настаин, че само покланяме ние на теб. Но ние дали покланяме наистина на Аллах Таала? Ако няма помощта на Аллах Таала, когато на истинския начин на нашия повелител да бъде Аллах Таала, това е, който пред него няма никои други нива. Това е само последно ниво. Това е доказателство, че величието на Аллах Таала да има в сърцето, обичта на Аллах Таала само да има в сърцето, на него да уповава и на него само да харесва и на всичко той да бъде. И целта само това да бъде на живота, че той да споменава само и само на Аллах Таала. И тогава още резюмена за ибадат, за молитва, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че това е, че на така да представаш пред Аллах Таала, стои пред Аллах Таала, че Аллах Таала на него му гледа. Ако не е това ниво, тогава поне това да мисли, че Аллах гледа на мен. И на само и само да мисли цялата молитва, негово величие и негово милост, негова щедростта, и тогава чрез тази молитва постоянно ще търсите прошка от Аллах Таала и ще показвате слабости на Аллах Таала, своите слабости пред Аллах Таала, и само цялото време на намаз време той ще обича на Аллах Таала, обичта към Аллах Таала. Това е разумена ибадат, разумена сура Фатиха. Вижте, ияка нa'буду ва ияка настаин, човек показва своите слабости пред Аллах Таала и дава моба на Аллах Таала, че Аллах само и само от теб търсиме подкрепа и помощ. И след това ни води по правия път, този път, където са вървили твоите пророци, твоите избранни хора, твоите набожни хора, че чрез този път ние да получиме тези блага, които те са получили. И такъв начин, само и само ако вървиме по пътя на пророци, тогава ще имаме блага. После има, че Аллах спаси ни от този път тези хора, които са вървили, които са отказали от твоите пророци или които са отказали от твоите заповеди. И Аллах оставили на тях, като те са били прокълнати хора. И така Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни е училе, че няма никакъв милост повече по-голям, че Аллах Таала да прости на негови грехове и Аллах Таала да спаси на него. Но това само и само от молитва или от съдба не може да бъде. Те когато двете неща заедно ще бъдат, както Аллах Таала ни е училе, че ияка нa'буду ва ияка настаин. Това означава, че каквито сили имаме, който Аллах Таала даде на човек сили или тези органи на тяло, той ще използва всичките сили и всичките органи, тогава той ще уповава на Аллах Таала и ще търси помощта от Аллах Таала. И после човек казва, че Аллах Таала колко си ми дал сила, аз съм използвал тази сила. И ияка нa'буду означава, това означава ияка нa'буду, и после има ияка настаин, че той търси подкрепа и помощта на Аллах Таала, че вече аз каквото съм правил, вече аз уповавам на теб и вече търся от теб помощ. И този човек е без ум или прост, който не използва на своите органи на тялото и не използва своите сили и само седи и моли, този човек е грешен и този човек е прост или тъп. И негови молитви не са приети. Ако той моли предишния начин, първо, който съм обяснил, тогава ще бъдат приети на него молитви. Ако с труд да имаме дуа и ако има някаква слабост, тогава Аллах Таала спасява на него, защото първо да труди, после да моли, тогава Аллах Таала е много милостив. И Аллах Таала спасява на него, когато той може да върши някаква слабост или някаква грешка или греха, тогава Аллах на него спасява. И такъв начин Аллах Таала спасява и слага в сърцето към омраза към греховете, гнев към греховете. И тогава ияка нa'буду ва ияка настаин, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е свързали, че други качества, че човек Аллах Таала други две качества са Ал-Хайю, Ал-Кайюм,
че Аллах е жив, живия Аллах, който дава живот на своето създание, и Кайюм означава той е силен, той стои и той не търси от никакъв помощ, и той се служава, че ние да покланяме на него, както в сурат Фатиха Аллах Таала ни е казали. И Ал-Кайюм, това означава, че да търсаме от него подкрепа, и това е в Ияка Настаин, че ние само от теб търсиме помощ. Значи може да са светски дела или светски трудности или религиозни, ние да бъдем истински хора на Аллах Таала, и тогава може да получаваме тези блага, които в тази свят Аллах Таала ни е подготвил, или отвъдния живот също Аллах Таала ни е подготвил. И Рахман и Рахим, две качества на Аллах Таала ни водят, че ние да търсиме от Аллах Таала, както моя тема, от темата ми личи, че този тема е над религиозните дела също и над светските дела също, както съм казал, че мозък е на молитва е намаз. Хазрат Масих Мауд алейхи салам едно място е писале, че най-голяма, най-силна, най-съвършена молитва е това, че 5 молитви с цялите условия трябва да правите, и сунат, и фарз също трябва да правите, и от сърце, от силна тръпка към обичта към Аллах Таала да труди, че да прави 5 молитви, защото молитва е една рецепта, един начин, който свързва с човек с Аллах, и той стига на това ниво, който не може да стигнем, ако яздиме коне, не може да стигнем на това ниво. Това е тайна, че не може чрез моливи или чрез книги не може да да открием тази тайна, и който човек използва тези начини, той е получил на Аллах Таала, той е получил учението на Аллах Таала, който той вече съмнение няма, той да гледа, че негови дни са много светлина, негово лице е като луна, като светлина, който с цялата молитва е правиле, с цялата скромността на Аллах Таала, към Аллах Таала накара така, че или президенти обръщат към него и са като слуги за него. Това е резюме за намаз. Това е наистина, че един велика молитва е, че чрез намаз човек може да бъде близък на Аллах Таала, но някои молитви, някой намаз Аллах Таала въобще не приема, защото те не правят, те не използват всичките словия и казват, пишат, че намаз, ние въобще не чувстваме вкус в намаз или внимание, цялото внимание не е в намаз. Някои хора казват, че въобще не ни е интерес в намаз, и аз казвам, че намаз да правите такъв начин, че пред Аллах Таала да постоянно да повторите Ияка набуду ва ияка настаин, Ияка набуду ва ияка настаин. Дявол, където дявол се показва, че о Аллах Таала, това дявол само и само чрез твоя помощ може да бъде далече от нас. Тези хора, които постоянни са в това и не изморяват, тогава те получават сила от Аллах Таала, че техният дявол се умира. И защото това трябва да има постоянността и да бъде една болка и един обич и скромността. И това, който е дявол, е като един крадец, той скришно влиза в сърцето на човек. И тогава, когато с истинския начин ще бъдем пред Аллах Таала, когато молиме и да разбереме, че дявол е като крадец, скришно влиза в мен, това е като се едно правиле една дупка в стената, да влиза скришно,
И такъв начин този човек с цялата болка ще моли Ияка набуду ва Ияка настаин, на теб само покланяме, от теб само търсиме помощ. Това, когато съм дал пример, че един последовател на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е молиле няколко час или повече от това време, само е повториле Ияка набуду ва Ияка настаин. Още едно място Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е писале, че това постоянно да повториме Ияка набуду ва Ияка настаин в своите молитви, защото това е блага на Аллах Таала, които са изчезнали от хора, това възвърнат обратно тези думи, че както Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че многократно да повториме Ияка набуду ва Ияка настаин в нашите молитви, това ни обръща внимание към молитвите. И това е, че човека, който е изгубиле, то, или тези блага, които Аллах Таала е дале за хора, Аллах Таала възвръща обратно към на този човек. Аллах Таала да ни дава възможност, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам тези съвети или това скровище, което той е дале на нас, ние да изпълняваме и да бъдем от тези хора, които всеки миг от Аллах Таала получават помощта на Аллах Таала и подкрепа на Аллах Таала. И Аллах Таала винаги подкрепа на тях и винаги защита на тях в Рамазан месец. Те, които останали са малко дни, ние да праваме много молитви и да обръщаме внимание към молитвите. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر